Здравейте, хора! Добре дошли в новото видео за YouTube. Днес ще говорим на една тема, която е доста обсъждана и всъщност много често получавам въпроси, които са от типа: получавам няколко снимки от дадения човек или ми казва: братле, може да ми видиш профила и да ми кажеш имам ли добра генетика? Какво мислиш за тялото ми? Като аз съответно казвам мнение върху физиката, която виждам, но до там стига цялата работа. Днес ще навляза малко по-дълбоко в темата. Какво означава да имаш добра генетика, специално за културизма, не за някой друг спорт, а за културизма, и ще наблегна върху 8, 9, 10, може би точки, които са важни. Номер 1. Психическа нагласа. Ще ги карам по важност. Може би това е най-важният елемент от цялата работа, дали имаш генетиката за този спорт, понеже този спорт е абсолютно труден психически. Говорим, наистина е много труден психически поради брой причини. Трябва да имаш много силна ментална психика, за да можеш да издържиш на всичките тези натоварвания, на глада, на ниската храна, на бруталните тренировки, на факта, че трябва да се лишиш от много неща, да спреш да трябва да излизаш на дискотеки, зависи какви са ти целите и докъде искаш да стигнеш в този спорт реално. Трябва наистина да имаш много лишения от към социален живот. Идва период, в който ще трябва да затвориш за себе си, за да се фокусираш изцяло върху подготовката и върху това да излезеш перфектен на сцената и да знаеш, че си направил всичко, което можеш, без да си остал нито едно нещо непокътнато и да кажеш: а, това не го направих, а трябваше. Трябва да се раздал на 100% и накрая да не съжаляваш. Номер 2. Контузии. Тук отново е свързано с психиката. Аз съм имал контузии, много културисти, може би всеки един културист е имал контузии. И говорим разкъсвания на мускул, болки в ставите и какви ли не други. Специално аз съм имал разкъсване на гръден мускул, не е било тотално разкъсване, било е частично, накъсвал съм влакна, но отне месеци да се възстановя, отне ми 2-3 месеца да направя пълно възстановяване, за да мога да работя отново с тежестите, с които съм бил. Дори и до ден днешен още ме е шубе и внимавам, като тренирам гърди, но там е дали имаш отново психиката да миниш през контузия и да продължиш въпреки това, а не да си кажеш: аз спирам до тук. Така че номер 2, контузии, това също влиза в листата към имаш ли добра генетика. Номер 3. Костна структура. Всеки има различна костна структура, някои имат по-дебели кости, други имат по-тънки. Имайте на предвид, че по-дебелите кости, аз примерно за мен казвам, че аз не съм с толкова дебели кости, толкова дебела костна структура. При мен малко по-трудно може да се сложи мускул, но мускулът изглежда по-голям, когато го сложа върху моята костна структура, която е сравнително по-малка, не е толкова дебела. Но този, който е с по-голяма костна структура, има много предимства, като цяло изглежда по-голям, малко мускул да сложи и ще изглежда много по-голям от този, който е с по-малка костна структура. Голямо значение е костната структура на човека. Четвърта точка. Muscle bellies. Мускулни. Как ти изглежда мускула? Реално дали имаш топки, байсеп пик, пика, нали, самия пик на байсепса. Губим се на български вече речника. В момента съм преди състезание и мога да греша навсякъде, но искам да предоставя контент, който може да ви помогне по всякакъв начин, така че правя каквото мога по силите си. Вече съм малко неадекватен накрая, но да. Как ти изглеждат мускулите? Топчести ли са? Топчести мускули винаги имат малко по-голямо предимство пред нетопчестите. По-красиво стои, дали са дълги или къси, или къси мускули. В случая, който е с по-къс мускул, може да направи по-топчест мускул, отколкото тези, които са с по-дълги.
Някои хора с по-дълги мускули не винаги могат да направят перфектния топчес мускул, но да не забравяме, че има хора като Арнолд Шварценегер, които въпреки, че са били с не толкова къса мускулатура, той има един от, може би, най-хубавия байсеп пик, който е съществувал някога. Просто бицепса му е брутален, но естествено това се води пак до генетиката. Пета точка. Как реагирате на тренировките? Растете ли бързо? Тук ще дам пример с мен. Когато аз започнах да тренирам, аз за първите 2-3 месеца дръпнах адски много на размер, като почнах да се храня горе-долу 5-6 пъти на ден. Не беше най-хубавото хранене, но се храних яко и тренирах яко и веднага видях как тялото ми реагира на тренировки и хранене. Съответно с годините става все по-добре и все по-добре. Но има хора, които тренират в началото, хранят се много, тренират тежко, но въпреки това тялото им не респондира така както трябва, или поне не толкова бързо, не респондира толкова бързо на всички тези неща и може би с годините не респондира толкова добре. На мен може да ми отнеми 2 години да изглеждам като професионалист, на други може да им отнеми 10. Това какво означава? Тези, на които им отнема 10, имат ли добра генетика? Ами явно не. Да, това е така и няма какво да се спори по тая тема и да се отрече. Така че това също е значение как вашето тяло реагира на тренировките. Това е просто част от генетичния ви потенциал. Баланс на хормоните. Как са ви хормоните в тялото? Имате ли проблеми някакви с хормонални проблеми? Било то с чернодробни, било то с холестероли, било то с тестостерон, естроген, пролактин и така нататък други хормони. Защото има хора, които са просто натурално с висок естроген. Малко да вземат някаква доза химия и веднага им се вдига естрогена. Трябва да го балансират. Трябва да го оправят, докато други хора са не толкова чувствителни. Могат да вземат по-големи дози, естрогена им не мърда. Това също е от голямо значение как са ви хормоните в тялото. Склонни ли сте да получите акне и вече много други подточки към това нещо. Така че да, това е следващото нещо, което е важно дали имаш добър ген. И то е как са ти хормоните в тялото. Как си хормонално балансиран. Седма точка. Как реагирате на препарати? Има хора, които трябва да вземат съвсем малка доза и познавам лично такива хора, които са вземали минимална доза химия и изглеждат огромни. Но това е естествено генетика. В моя случай аз съм вземал и малко и на малко съм реагирал добре, в момента като вземам малко повече и реагирам още по-добре. Така че в моя случай аз трябва да вземам малко повече, една идея повече, за да ми реагира тялото както трябва. Но има хора, които вземат адски големи дози и въпреки това тялото им не реагира както трябва, което пак означава, че гена не им е от най-добрите. Това е също много важно нещо, как реагирате на препарати. Точка номер 8. Можеш ли да ядеш достатъчно? Всеки казва, аз ям много, аз ям много. Колко много да ядеш? Брат, ям по 4-5 пъти големи порции на ден. Колко да са големи порциите? На мен само закуската ми е 1500 калории в офсизън. В офсизън стигам до 8000 калории на ден. Стигам до 1000-1200 въглехидрат на ден. Това е много ядене. И ядене от чиста храна. Не говорим да има много... Говорим пак има някакви плодове и така, но няма излишни читмилове и захари. Максимално чисто. И въпреки това не ми е проблем да го ям. Докато много хора имат проблем с яденето. Ако искате да ядете повече, тренирайте по-здраво от последния път. Ако тренирате по-здраво, нормално да ви се вдигне апетита и съответно да може да ядете по-големи количества храна. Добавете кардио. Ако добавите кардио, забързате метаболизма. Кардиото в офсизън се използва, за да забързаме метаболизма и за да работи сърцето здраво. Не го използваме, за да горим калории в офсизън. При никакъв случай. Не ни е нужно това нещо да горим калории в офсизън чрез кардио. Тренировките са достатъчни. Въпросът е, ние го използваме в офсизън, за да се вдигнем апетита и да забързваме метаболизма, което съответно ще ни дава повече апетит да ядем. Девета подточка. Симетрия. Как ви е тялото? Сепарирано е. Има ли симетрия? Широки рамене, малка талия, бедрата ви да са...
с ширината на раменете. Ръцете ви да има мерки по принцип, които е ръката ви трябва да е колкото прасеца, или ширината на раменете да ви е колкото ширината на бедрата, талията да ви е малка. Примерно аз в на сцена съм с около 30 инча, не знам за сантиметри колко е в момента, съм с 30 инчова талия, което е много малко, малка ми е талията на мен. В момента тази година настъпах на раменете, натиснах ги, пораснаха ми, изравних ги с бедрата и в момента цялата ми физика изглежда много побалансирана. Но естествено за това нещо трябва да се работи, да знаете какво трябва да направите и да се фокусирате върху него и така да се получат нещата. Много е важна, според мен до голяма степен е важна симетрията в този спорт. Както знаете, султана на симетрията Flex Weaver, той е бил перфектен просто. Широки рамене, малка талия, бедрата, всичко е изглеждало перфектно. Но естествено, това е част от генетиката му. Не всеки има генетика да е... Не трябва да си супер симетричен, трябва да има някаква симетрия и ти можеш да я отработиш от там нататък. Може да се поправи. Но да си дисбалансиран в тялото означава само, че нямаш хубава генетика. И това е директно и го казвам. Не искам да се обиждате, не искам да ги приемате нещата така навътре, лично, но просто като човек с толкова опит в този спорт, казвам как се отряваме нещата. Можеш ли да издържаш на стрес? Имайте предвид, че тези тренировки, хранителни режими, дефицити дълбоки накрая, по време на подготовката, адски много дигат кортизола. А кортизол е много важен хормон, който трябва да винаги да се балансира и да се внимава с него, защото може да ви изиграе много лоша шега, особено преди сцената. Ако си стресиран постоянно, ти се вдига кортизола и формата може да се развали за секунди. Ако знаете културиста Кевин Леврони, той е имал минимални до почти никакви нива на кортизол. Той е известен с това, че никога не е вдигал кортизола. Как разбрах това? Първо е казано, второ той го е казвал, трето, Кевин Леврони може да влезе във форма за 2-3 месеца, като много малко културисти могат да влязат в състезателна подобна форма като него за този период от време. Така че кортизола също е много важен. Стреса от социалния живот, какво се случва в ежедневието ви, билото дали имате ангажименти, дали ангажименти ще ви натоварят по някакъв начин психически и ще ви вдигнат кортизола по този начин. Да не забравяме, че и кардиото вдига кортизола, тренировките вдигат кортизола. Примерно аз за това след тренировка пия ашваганда. Ашвагандата ми помага да намали кортизола след тренировка веднага, защото се насъбира стрес. Преди сън също използвам ашваганда. Успокояваме, чувствам се по-добре и наистина ми помага да държа нивата на кортизол по-ниски. Това също е много важно. Всъщност това мисля, че е една от пак най-важните частици от цялата работа е да нямате стрес, защото минали години съм се стресирал много покрай състезания и съответно аз съм печелил, но аз съм печелил поради други фактори. Имам може би 9 от 10 неща в генетиката ми, които са супер, но точно тези неща са ми помогнали да спечеля и нищо, че съм бил с завишен кортизол тогава, поради неща от живота. На всеки минава през глупост, всеки може да има проблеми с близки, с приятелка, с каквото и да е било. Тези неща също са много важни. Така че хора, когато ми пращате снимки или когато искате да знаете дали имате добра генетика, погледнете върху тези неща първо, тези точки, изгледайте този клип, споделете го с приятели, за да разберете и да си отговорите сами дали наистина имате добра генетика. Защото аз като ви видя тялото мога да кажа да. Ако имаш добра генетика, ако те виждам, че си сепариран и имаш красиви мъсъл белис и изглеждаш добре, ще ти кажа да, тялото ти има добра генетика. Така имаш топче си, мускулите са сепарирани, красиво изглежда. Хубаво е. Но до там забравяме другите 9-10 фактора, които са много важни. И всъщност това да имаш сепарирани мускули, да изглеждаш
симетричен, това си, това е най-малката част. Но другото много зависи от вас, било то дали може да издържате на глада, дали накрая имате при състезание психиката да изпивате по 10-15 литра вода на ден, да обезводнявате, всичко това нещо вдига кортизола, както казах, и също е от голямо значение. Общо взето това е за това видео. Надявам се да съм отговорил на някои от въпросите, които сте имали, да съм помогнал с каквото мога. Следващите дни ще кача Refeed Day, така че stay tuned, ще има интересен контент от тук нататък. В момента съм 3,5 седмици, да речем, от Arnold Classic, така че съм почти в финалната си форма, но има още за работа. Благодаря ви за гледането, харесайте, споделете с приятели и ако може коментирайте отдолу, защото така засилвате алгоритъма на YouTube и YouTube предлага канала ми и клиповете ми на нови хора, които влизат в платформата. И наистина това ми помага за развитието, също така ме мотивира да продължавам да правя тези клипове. Тък му в момента съм се фанал на хората да ги правя, имам така мотивация и е благодарение на вас, защото дори да получа 5-6 коментара, на мен пак ми е от полза. Така че да, благодаря ви за което и ще се видим в следващото видео. Чао-чао!